С политическите новини. Вече е ясно, че отиваме на предсрочни избори. Не е ясно само кога точно ще са те. Както знаете, БСП обявиха, че връщат мандата. Това ще се случи в вторник. Сега е време за обзора на седмицата с Нели Тодорова. Тя вече е тук в студиото. Нели, здравей! Много наситена седмица с новини в политически план и отново предсрочни избори. Отново поред срочни избори през тези 7 дни, като че ли се доказа така неофициалното правило, че с трети мандат правителство, ако не е невъзможно напълно, то е много трудно да се случи. В демократичната ни история до момента само две правителства са се случвали с трети мандат. Това, което прави впечатление, е, че третата папка и двата пъти е отивала в ръцете на ДПС. Първото правителство, правителството на Любен Беров, изкарва само около 2 години, а в историята остава като спорно и в исторически, и в политически, и в икономически много план. Много последните седмици се правеше препратка именно към това правителство, когато се говореше за третия мандат. Да, защото никога не е сигурно как ще се напаснат парченцата при една такава кризисна ситуация. Затова и казваме, третата папка е кризисна. Спорно остава това правителство. Следващото, което също е с мандат на ДПС, тройната коалиция, оглавявана от Сергей Станишев. Те си изкарват целият мандат. И това е правителството, по времето на което България влиза в Европейския съюз. Иначе, през седмицата се чу, че сегашното служебно правителство всъщност постави рекорд като най-дълго съществувало, а сегашният премиер Гълъб Донев със сигурност пък ще е служебният премиер, който е съществувал и е оглавявал такава позиция най-дълго, защото вече е ясно, че той ще остане служебен премиер и в следващия пакет служебни министри, които чакаме, да посочи премиера. А иначе седмицата нареждаме в опит да наместим и да видим пасва ли си и какви са правилата между танца и политиката и има ли правила, които трябва да се следват. Обзора на седмицата в ритъма на танца. Вижте сега. Най-важно е да имаме доверие един на друг. Егоизъм да го няма. Само така постигаме тази хармония и щастие на танци. И според мен и в политиката трябва да е така. Доверието и неегоизма в политиката, оказва се, са невъзможни, поне за сега. През седмицата парламентарната рулетка превъртя и третата врътка. Отиваме на поредните извънредни избори. А ако беше танц, с сигурност партньорите вече щяха да са замаяни от многото пируети. Ще направим всичко, което зависи от нас, да има редовно правителство. Желаем успех. Връщаме третия мандат в понеделник на президента. Доскорошните партньори Продължаваме промяната и Демократична България избраха да не отидат на срещата за правителство с мандат на БСП. Доскорошният противник пък, Бойко Борисов, ще поиска партията му да вдигне забраната за съвместни действия с левицата. До 2 години имаме модел Раде. Айде да ги сравним. Какво по-добро ти получи? Диалог и взаимодействие. Това е смисълът. Но отиваме към поредните ненужни предсрочни избори. Това, което аз чух, е заявка за общо управление след изборите на ГЕРБ, ДПС и БСП. Обявили се на нещо като, доколкото аз го разбирам, предизборна коалиция. Нашите избиратели не са ни пратили тук, за да разговаряме с хора, които ние считаме за част от проблема, а не част от решението. Според инструктора по танци Памбос Агапио, в танците и в политиката онзи, който води, трябва да е наясно какво прави. Танците води, естествено, мъжа. Танцът е като една прекрасна картинка, която рисуваме, водиме и жената следва с красотата й. Важно ли е да можеш да водиш, защото в политиката като че ли ни липсват водачи? Не, значи ако не можеш да водиш, това не е танцът. Винаги воденето е най-важно. А може би е важно и този, който го водят, да може да следва.
Да. Е, да, естествено, важно е да следва жената, защото ако не следва жената, значи пак не може да стане красота. Аз вода. Той води. Елисавета е следва. Ако имаш добър партньор и добър водач, е окей. Много е важно да те водят добре. Вода жената, без дори да я казвам, защото тя знае. Без дори да я гледам, тя знае какво ще правя. Мисля, една осмица, две осмици напред слушам музика. За това съм учил. Така че и политиците за това са се научили да знаят точно. Трябва да се научат. Трябва да се научат. По принцип, за да са там, значи, че вече са се учили. Хората всичко виждат. Виждат и по телевизия, кой лъже, кой не лъже. Не минава и седмица без депутатите ни да си спретнат нов скандал. През тази седемдневка темата е разследваната от прокуратурата криптобанка Nexo и даренията от нейни служители към Демократична България. Толкова грандиозен скандал може би може да бъде сравнен единствено с скандала с криптокралицата Ружа Игнатова. Става въпрос да ползвам речника на Бойко Борисов за една уйдурма на прокуратурата и на ГЕРБ, за да тричат Демократична България и Продължаваме промяната. Защо, за Бога, Народното събрание изема функциите на други органи и институции в тази държава? Имиджа на страната е политически въпрос. И ако с това не се занимават политиците, аз не знам с какво точно. Част от хората в Nexo дали случайно не са имали роднинско-партньорски отношения с хора от ГЕРБ? Вижте, допускате нещо много глупаво тук, прилича на това, кой ми изцапа гащи. Всичкото това дърпане по никакъв начин не прилича на танц, бил той танго или хоро. Никой не следва ритъма. И всеки дърпа и влачи. А ритъма и посоката са много важни, смята Агапио. Всички трябва да вървят в една посока с десния крак, с левия крак. Или ако някой дърпа на някъде, какво става? Какафония. Не става танца. Танца тогава не е танц. Тогава е дърпане. Вие работехте с Слави Трифонов. Доколко шоуто трябва да влиза в политиката? Всеки трябва да си знае работата си. Всеки трябва да направи това, което е добър. Примерно, аз като танцор и шоуман никога няма да се хвана с политиката. Не ми е това работа. Не мога да кажа за господин Станислави, нали, и другите са, те са много добри приятели. Примерно, те това решиха, това направиха. Асинхронно казва се, че има и между Конституцията и Изборният кодекс. Единият текст определя след колко време ще са изборите в дни, другият в месеци. А президента отхвърли твърденията за модел Радев. Това прехвърляне, подаване на топката за модела Радев, можем да го сравняваме с модела Борисов, както иска самия господин Борисов, не е в негова полза. Няма такъв модел Радев. Има модел, наречен Конституция на Република България. Трябва хората да следват, но трябва политиците да са много, много добри вотачи. И трябва да го покажат това на хората. Не само си с думи, ние че... И ние се завъртяхме, станаха две години в абсолютно екран. Да, ми това не могат да го разбера. Избираме ги и те не могат да се хванат и да танцуват заедно. Трябва да вземат едно решение най-накрая. Най-важно аз да хода в къщи вечерта и да се спа спокойно, че тези хора са идвали тук, са щастливи. Политиците ни дали се прибират щастливи в къщи? Ох, не знам. Да си сложат ръката на сърцето, ако са доволни и щастливи. След рекордно дългото управление като служебна власт, правителството отчете какво е свършило. А Гълъб Донев, оказва се, ще продължи да е премиер и в следващото служебно правителство. В момента сме осигурили напълно доставките на газ за 23-та година и цялата инфраструктура за 24-та. За пръв път започнахме да противодействаме на територията на страната на така наречената вторична миграция. За съжаление, това костваше и жертви в нашите редици. Загубихме 4 човека. Вероятно ще чуем хъпливи коментари за това, че сме се хвалили в продължение на повече от 3 часа, докато бурния вятър навън едва не е отвял покрива на Министерски съвет. Това не са хвалби,
това са реални резултати. Ако хората по джоба си още не са усетили, че цените намаляват, то поне със сигурност са усетили, че вече спряха да се повишават. Хората, които имат нужда, трябва някакси да им помогнат, но които имат наистина нужда. Не на всички. Поработи ти малко и държавата да ти плати. Но трябва и те да имат някакси мерка. Примерно, не може, както ти кажа, не може да ходиш, да нямаш пари и да купиш най-новия телефон. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Едва е хубаво водене на държавата. И в политиката, и в танца, оказва се, е много важно този, който води, да знае какво прави. За възможните конфигурации, провалите и новите избори, мой гост е заместник председателят на БСП Кристиан Вигенин. Добро утро. Добро утро. Това си на зрителите. Използвайки репортажа, който видяхме сега, добър танцор на сцената, политическата ли се оказа БСП? Мисля, че да кажем, ако не добър, най-добрия от това, което виждаме в момента в парламента и въобще на политическия терен. Защото показахме, че владеем добре както тангото, ако направим тази аналогия, така се опитваме и да създадем атмосфера, в която да може да се получи едно хубаво българско хоро. Някои решиха да не се хванат на него, но рано или късно това ще трябва да се случи. Защо не уловихте тогава такта за третия мандат? Защото за да се получи един танц, както стана ясно, трябва да има желаящи да танцуват. И за тангото, и за хорото. В случая с тангото, за съжаление, българския парламент за пореден път направи по-скоро не две напред, една назад, а една напред и две назад. Ние излизаме от този мандат, според мен, с още по-ниско доверие. Виждаме парламента до какви нива е стигнал. Последните изследвания бяха, може би, 7% одобрение от избирателите. Излизаме с един много сериозен риск изобщо за конституционния ред в страната и политическата система като цяло. И ако това най-после не се разбере поне от основните политически сили, ни чакат недобри времена, но аз се надявам това, което стана в този мандат, да е отрезвяващо за всички и мисля, че служебният кабинет, който ще бъде назначен сега, ще бъде последният служебен кабинет на Румен Радев в рамките на неговия мандат. Ами това ще видим, защото в крайна сметка зависи от бъдещите партии, които ще влязат в Народното събрание от изборите. Говорейки за танца, видяхме трима лидери на партии, които все пак седнаха на една маса с БСП. Как го разчетохте този сигнал вие? Това беше правилна стъпка, защото ние много внимателно анализирахме защо и какво не се получи в предишните опити. Не само в този парламент, а и в предишните, защото това, което се случва сега в този парламент, който си отива, беше продължение на всичко това, което видяхме още от април 2021 година. Ние в продължение на две години сме в подобна ситуация. Видяхме, че за да може да се случи нещо, трябва да има ясен политически ангажимент от страна на лидерите. Някои от тях оцениха тази наша стъпка и искам да подчертая, това не беше разговор за коалиция, това беше сериозен разговор изобщо за политиката, за перспективите и за това кой какви ангажименти е готов да поеме. Не така го приеха обаче останалите партньори, лидери, които не дойдоха на тази среща. Казаха, така. Виждаме една коалиция за следващите избори. Вижте, за съжаление, липсата на опит у нашите бивши партньори от Продължаваме промяната, липсата на политическа визия, според мен, ние рядко сме си позволявали да ги коментираме за разлика от тях, които постоянно ни лепят някакви етикети, довежда до това, защото как така видяха една коалиция в това, че са седнали да говорят лидерите, а в същото време, когато само няколко дни преди това ГЕРБ обясняваха как ще подкрепят правителство на Демократична България, това не беше някакво статукво, не беше проблем, даже малко след това Продължаваме промяната обяви, че ще прави предизборна коалиция с Демократична България. Значи тези двойни стандарти хората ги виждат. Но някак си дойдоха и такива сигнали от самата среща и от господин Борисов и от госпожа Нинова. Аз не виждам нищо ненормално в това,
лидерите на основни политически формации да седнат и да говорят сериозно какво се случва с България, защото колко пъти трябва да ходим на избори. Можем ли да видим, възможно ли да има някакъв начин, по който ние да се ангажираме с това да има действащо правителство. Какъв беше проблем? Ето да задам въпроса. Там да седят и представителите на Продължаваме промяната, на Демократична България, да дойдат и да кажат какъв е проблем. Ето този двуличен подход е част от проблема. Защото когато те поканиха формациите, всички дойдоха там. Включително ГЕРБ беше на тази среща и заявиха своите намерения. Но не е лидерите. И добре, не е как лидерите. Как госпожа Нинова успя да убеди господин Борисов да дойде? Еми ето, значи, въпрос на уважение и на подход. Значи, аз не разбрах, Продължаваме промяната, да са искали да дойдат лидерите. Кога? Те си говориха с други хора. Значи, когато те правят такава среща, идва ГЕРБ, няма проблем. Когато ние ги уважаваме, отиваме, сядаме, даже работихме заедно по документа, който предложиха, тогава нямаше проблем. Сега изведнъж БСП пак стана някакво статукво. Извинявайте, обаче, когато липсва последователност, когато липсва дългосрочна мисъл, ето това е резултата. Новите избори. Но в предишното Народно събрание това, което видяхме от БСП, беше една от отявлена опозиция на статуковото. Вие се нарекохте партия против статуковото, а с статуковото свързвахте единствено ГЕРБ. Сега те ли остават основния ви опонент на едни предсрочни избори? Да кажа така. БСП работи срещу модела, който изгради ГЕРБ, в продължение на години, много преди на хоризонта да се появят тези формации, които сега си присвояват правото да се демонстрират като противници на статуквото. Впрочем, искам да кажа, че точно представители на Демократична България като личности бяха част от правителства на ГЕРБ. Това също е хубаво да се отбележи, когато говорим за статукво и за промяна. БСП никога не е била в коалиция с ГЕРБ, например. Но ще кажа, че едно е да заявяваш своята опозиционност и да работиш срещу някакъв модел на думи, така както го правиха Продължаваме промяната. Друго е да имаш компетентността, знанията, да създадеш около себе си коалиция и компетентността да работиш срещу този модел. Защото трябва да кажем, че именно тези нови формации, които се появиха 2021 година, всъщност доведоха до това, че беше компрометирана идеята за промяната. Спомнете си какво направи Има такъв народ. Той след два неуспешни опита, април, юли, накрая изчезнаха от политическата сцена. Но пък управлявахте с тях. Продължаваме промяната. Направихме тази коалиция миналата година, която работеше до края на юли. Да, Има такъв народ, събориха това правителство, но стъпките, които като водеща партия направи Продължаваме промяната, до какво доведоха? До едно поредно разочарование и дадоха аргументи на статуквото да атакува изобщо идеята за промяна. Сега може би е дошъл момента... Но говорихте, опонент ли остава ГЕРБ за вас? Ще кажа. Наш опонент остава модела, който те създадоха. ГЕРБ до този момент не са дали заявка, че този модел, спомена Борисов онзи ден, че може би са правили грешки. Не искаме да видим точно да кажат, че да се разграничат поне от част от нещата, които са правили. Някаква това ще промяна, бъде ли да видим условие за обща колаборация? Не поставяме условия. Ние въобще не говорим за коалиция и за каквото и да било. Вие ме питате дали ГЕРБ остава наш опонент. Наш опонент остава техния модел и ние искаме да видим, че те няма да го възпроизведат отново, ако решат да го правят. Ако по никакъв начин не приемат, че са правили такива грешки, аз не виждам никаква основа за каквото и да е сътрудничество. Но това, което можехме да направим в този парламент, според мен, е да създадем едно правителство, подкрепено от всички формации, за някакъв определен срок, което да има ясна програма, която да реализира за определено време. Защо? Защото в края на краищата начина, по който се развиват нещата, поставят под въпрос изобщо идеята за парламентарната демокрация в България и за републиката като република с парламентарно управление, така както е записано в Конституцията. И аз мисля, че тази отговорност трябва да я носи всеки. И да е готов да прави компромисите необходими за това дългосрочен план ние да не завием в посока централизирани режими, авторитарни. Взимайки вашите думи за риска за парламентарната демокрация и думите на президента, когато ви връчи мандата, че БСП е показала, че може да управлява добре с опонентите ви,
риска за парламентарна демокрация може ли да се окаже необходимото условие, за да ви видим в едно управление с ГЕРБ? Аз разбирам, че идеята сега е в тези дни да се обяснява как БСП е готова да се прегърне с ГЕРБ. Такива сигнали се дадоха, сега е момента да отговорите да или не. Казвам ви, че тези сигнали не са базирани на нищо. Вие чухте много добре, да чухте Корнелия Нинова да казва, че ние ще подменяме нашите решения по отношение на ГЕРБ. Обсъжда ли се такова нещо такова в ръководните органи? Такова нещо не се обсъжда, никога не е стояло пред нас. Още веднъж казвам, ако такъв сигнал е дал Борисов, от нас, нито от Корнелия Нинова, нито който от нас сте чули такова нещо. И въобще не коментираме в момента нито някакво правителство с ГЕРБ, нито сега, нито в бъдеще. Но искам да подчертая, че подхода, който имахме, беше правилен. Това, че политическите формации решиха да не се възползват от него, е техен проблем. И аз, за съжаление, смятам, че това е една пропусната възможност, защото с подхода си продължаваме промяната преди всичко, но и Демократична България всъщност ни тласнаха към това, което предстои в момента. И аз не съм убеден, че силите на промяната след едни следващи избори, след всичко, което стана в тези месеци, ще наделеят на така наречените сили на статуквото. И същото каза вчера господин Ананиев по повод БСП, че всички тези сигнали за коалиция с ГЕРБ могат да доведат до това, че да не минете 4%-ната бариера. Сега това, нали, нека да се грижа за собствените си партии на първо място. Бих казал така, нека вместо да обсъждат БСП, продължаваме промяната като основна, така, основна партия, която представлява, така да се каже, промяната или поне техните претенции. Нека да направят така, че първо да спечелят следващите избори, не да коментират БСП, да се представят на следващите избори по начин, който да им позволи да направят правителство. Няма никакъв проблем в това. Това са правилата на демокрацията, но искам да кажа още нещо. Постоянно тук се правят някакви опити да пришиват БСП тук към ГЕРБ, тук към Продължаваме промяната по различни поводи. Впрочем, ако видим гласуванията по най-съществените въпроси, именно тъй наречената промяна, постоянно си гласуват с ГЕРБ, няма проблем. Когато някой допусне дори, че нещо е възможно да се прави между ГЕРБ и БСП, тогава изведнъж се оказва, че ние сме някакво статукво. Не, БСП, харесва ли се или не, на така, нашите партньори, опоненти, БСП има собствена стойност в българската политика. Ние сме доказали, че имаме ясна визия за развитието на страната по различен начин, съществено по-различен, като една държава основана на справедливостта, на силната социална политика и социални ангажимент. Ние сме партия, която се бори за промяната много преди да се появят тези така наречени сили на промяната. И ако някой иска нашата подкрепа за в бъдеще, ние сме готови да го обсъждаме в тази посока. Тоест оставяте вратите отворени към всяка разбира партия. Разбира се, но става въпрос да не си въобразява, че ние едва ли не стоим сега и се чудим към кого да се залепим само и само да сме в властта. Не, напротив. Ние, ако трябва, ще стоим в опозиция, за да покажем как, какво и как трябва да бъде, как трябва да бъде структурирана българската политика и никога не сме искали да бъдем във властта на всяка цена. Ние искаме различна политика, искаме различна държава и който е готов да подкрепи нашите идеи, ще работи с него. Това ще стане ясно след изборите. Сега обаче дните на това Народно събрание са преброени. Какво още ще може да свършите през следващите седмица, две или колкото остават на 48-я парламент? Нашият призив е президентът да спре да бави процеса, събранието да бъде разпуснато максимално бързо, изборите да се проведат на първите възможни дати от тук нататък, защото достатъчно време беше даден на този парламент, даже на ръба на Конституцията да работи. Видяхме какво свърши. Освен, така може да кажем, няколко добри неща, останалото бяха нови самолети, помощ за Украина, евро от 1 януари и някои неща, които и това по-системно ни се занимавахме с тези въпроси. Оставят обаче във въздуха няколко важни закони, както по отношение на Шенген, така и за плана за възстановяване и устойчивост. Ами, вижте, аз смятам, че вместо да се удължава агонията, изборите се проведат максимално бързо. Реално следващото редовно правителство може да бъде съставено още в рамките на месец април и в началото на май тези закони да бъдат приети.
Всяко удължаване на агонията не работи за българската държава. Да, но ето утре пристига и австрийския канцлер. Един от така законите, от които зависи приемането ни в Шенген, е за отчетността на главния прокурор. Ще намерите ли политическо мнозинство и воля в рамките на седмица да задвижите тези промени и да ги гласувате? Вижте, този проект е планирано да се приеме на първо четене следващата седмица. Обаче аз се опасявам, че за да бъде прият този закон, ни трябва доста повече време, отколкото няколко дни, в които да го претупаме. Разбира се, едната възможност е да го претупаме, да декларираме, че той е приет, и след това първото нещо, което да направи следващото Народно събрание, да го преправя, тъй като има доста критики към този законопроект. Разбира се, той е важен, но аз смятам, че просто трябва да си кажем, всичко свърши в този парламент, да се разпуска веднага. И новия парламент, пак да кажа, може да бъде свикан още в средата на месец април, до края на април да имаме правителство и да се вземе едно ново, сериозно правителство с ясно мнозинство, с нещата, които трябва да се случат, защото тази история с плаващите мнозинства, виждате, че просто не работи по този начин. Вие сте оптимист, че при следващите предсрочни избори вече ще имаме редовен кабинет? Аз ако не съм оптимист, няма да съм в българската политика. Оптимизма обаче трябва да бъде подплатени с сериозна работа, сериозни действия. Видяхте, че БСП ще свърши каквото зависи от нас. Нека и другите политически формации сериозно да си помислят как ще подходят към проблемите от тук нататък. Но мисля, че можем да си кажем едно след нашия, макар и неуспешен опит, той постави някои жалони. Постави основата на един диалог между лидерите, между политическите формации. И може би на бъдеща коалиция ще кажат това, България. Ще така, бивши коалиционни. Те може всичко да кажат, но то зависи от тях. Нека спечелят изборите и тогава те ще са тези, които ще определят какви да са коалициите. Но БСП смята да поработи сериозно за това да имаме по-силно присъствие в следващия парламент и този позитивизъм и този подход на една опитна политическа формация. Ще успеете ли предвид, че стари лица на БСП ще се явят на тези избори с така нареченото ново ляво? НДСВ също излиза на сцената, т.е. още политически играчи се... Нека хората преценяват. Аз от математиката знам, че 0 плюс 0 пак е 0. Нямаме някакви особени притеснения. Разбира се, ние като всяка партия си имаме своите проблеми, но добре сме ги очертали и ще си ги решаваме. Ако имам 30 секунди да кажа, че ни предстои конгрес сега в началото на февруари. Да, ние там ще се занимаваме с сериозни въпроси, там ще поставим основите, ще приемем на нашата нова политическа програма, важна наистина, която също ще даде очертанията за това какво е лявото през 21 век. И ще видим какъв век. Резултат и вярвам, ще има на изборите. Стъпка по стъпка ще ни повярват въпреки цялата пропаганда, която се излива върху нас. Обръщам се към хората, нека заложат на стойностното, а то е БСП. Благодаря ви за този разговор. Мой гост беше Кристиан Вигенин от БСП.